Мали. То някой може да го налапа цялото това. Ето, който първи захапи, то оттам нататък. И как първи ние ще щупим главите. Айде. Деца на еднакво разстояние. Аз брат не съм играла. И аз само се настрана. Толкова много хора мисля, че е опасно за живота. Как ме надобрил? Чакай, не е честно. Todos aquí a la Baja el vez. fotoaparato. Sí, todos a la vez. ¿Y qué pasa ¿Quién? si...? Quien pueda comer como primero. Почваме! Казвайте! Почваме ли? No. Не, не е готов. 2, 3! ¿Y ahora? Otra vez. Нищо! Да, вързвай го. То се е по-трудно това с хала, между другото, защото е хлъзгаво и кръвно такова нещо. Нищо не! Докато го захапим, да. Той пада на правилното място. Пак го разбутайте. Айде. Що? Да. Защото много... Ще стане. Ай, бързо хъпе. Я чакай си малко. Как се връзваш тук, бе? Какво стана тук? Плетък за стол. Да. Ай, ще връща. Какво стане? Най-много да падне. То в салата не е добре. Айде, На земята да не падне. Кой ще го върне? Айде. Владо. 1, 2. Направо по ръчка. Play. Айде. Много яко. Браво. Това е, който играе много футбол. Който е много джаг. Дай да го налеем сега в салатата. ¿Pero se come o no se come? Се коме? Какво се коме? Яде са. Ядеш? Дай да се. Това ще го смачкам направо. Иде са. Ah, todo el mundo. Всичко ядеш. Не е рохко. Няма проблем. Екстра е. ¿Y qué, Кралев и какво? Гледам ¿Qué te va a pasar? Той е най-силният през тази година. ¿Cómo se dice que te va a pasar? Какво ще ти се случи? Какво? Какво ще ти се случи? Ще ти се случи? Ами аз не знам какво е поверието. Аз не На знам. две циганчици. Аз ще ти е не поем с носа. Остава spielen.